Здравейте на всички и добре дошли в нашата кухня. Днес приготвяме лесни и бързи бухтички. А тестото за тях забъркваме с продукти, с които всеки разполага у дома. Ето ги изписани и на екрана. Използваме дълбока купа, в която чукваме 3 яйчеца. Хлебната сода ще добавим в купата с кисело мляко и ще разбъркаме. Оставяме купичката да престои за минутка настрани, а през това време си разбиваме яйцата. Към добре разбитите яйца добавяме и киселото мляко. Разбъркваме още веднъж, за да се получи еднородна смес. Солта добавяме в брашното, разбъркваме леко, след което добавяме към яйчената смес. Разбъркваме с телена бъркалка, докато се получи еднородна и гладка смес. Последната съставка, която добавяме, е ваниловата захар. Ето това е желаната консистенция. Сместа ни е готова и можем да се преместим на печката, където ще изпържим нашите бухти. За пържене използвам тесен съд, в който сипвам чаша и половина олио. След като олиото е загряло добре, сипваме една супена лъжица от сместа. Старая се да сипвам от сместа наведнъж, за да стават бухтите кръгли и добре оформени. Котлонът ми е на 6-та степен от общо 10. Ако усиля прекалено много, бухтите ще се изпържат отвън, но отвътре ще останат сурови, така че внимавайте, не усилвайте прекалено много. Бухтичките се пържат приблизително по 2 минутки от всяка страна, а те по някое време дори се обръщат сами. Готовите бухтички изкарваме в чиния, която е с домашна хартия, за да обере излишната мазнина, доколкото това е възможно. Надявам се, че тази бърза и лесна рецепта ви е допаднала. Аз приготвям и друг вид бухти, които се правят от тесто. Ако бихте искали да видите и тази рецепта, моля пишете ни в коментар. Благодарим за отделеното време и се надяваме да ви видим отново в нашата кухня. Чао!